Като майка никога няма да забравя момента, в който осъзнах, че в стаята на сина ми има материали, които буквално отделят токсини. А това е мястото, където той спи, играе и прекарва най-много време. Истината е, че 9 от 10 детски стаи крият същия риск от бои, от мебели, настилки, които реално влияят постоянно на здравето на децата ни. Затова на 10 септември организираме онлайн вебинар за това как да ремонтираме детската стая без да е токсична за детето. В рамките на близо 3 часа ще ти покажем как да избереш безопасни материали без токсини, как да подредиш стаята хармонично с зони за игра, учене, сън, как да избегнеш излишни грешки, стрес и загуба на пари. И как да създадеш едно пространство, в което детето ти наистина да диша леко и да се чувства спокойно, без дори да трябва да си дизайнер. Този вебинар е за родители с малки деца или бебе на път, за семейства, които искат здравословен дом и за всички, които ценят устойчивия начин на живот. Местата са ограничени, а първите 24 часа цената е промоционална. Можеш да се запишеш сега през линка под това видео и да направиш първата стъпка към по-здравословна и хармонична детска стая. Ще те очакваме и до скоро. Благодарим!